Добър вечер, драги зрители! Отново сме с предаването Алтернативи. Ще говорим тази вечер на тема здравеопазване. Много пъти сме говорили с колеги и сме задавали въпрос на нашите избиратели. Няма по-важен въпрос за всеки от нас от здравето, от продължителността на живота, от това да са живи и здрави хората около теб, в семейството. Много пъти сме говорили за това, дали и по какъв начин всеки от нас оценя здравеопазването. Дали то е добро, дали то има нужда от подобрение. Всеки от нас е имал случаи и в едната и в другата крайност. Но едно се обединяваме, че няма ненаказани усилия за подобряването на качеството на лечение, и който е в България се е опитвал да го подобри, да промени за по-добро, винаги е имал проблеми. Преди известно време Министерството на здравеопазването предложиха две направления за промяна в здравеопазването, две модела, които обаче вместо да срещнат подкрепа, да потърсиме как да повишим заплатите на сестрите, как да подобрим качеството на здравеопазването, как да се дофинансират недофинансираните пътеки, как този гевгир от изтичане на средства да спре там, където го има, и да се подобри модела на здравеопазване, се получи така, че БСП поискаха вот на недоверие. Вот на недоверие за нещо, за което би трябвало да се получи похвала. Никой не е доволен от здравеопазването. Нито сестрите, нито пациентите, нито лекарите. И всички сме на едно мнение, че трябва да настъпи промяна. Смелостта да предприемеш промяна не е малка стъпка. Опитвали са се много, за това толкова министри и толкова шефове на каси, на здравноосигурителната каса се смениха. Ако смятат някой, че е лесно, не е. Но тези, които искат смяната, те искат ниските заплати на лекарите, тези, които искат вота на доверие, те искат ниските работни заплати на лекари и сестри да останат, за да бягат по Германия и по Австрия. Нема, вече не сме убедени, че средната продължителност, т.е. средната възраст на лекарите и сестрите в болниците е 60 години и след определено време няма да има кой да не лекува. Вече не сме убедени, че предстои и трябва, и сега е момента да се направят съответните промени. Обаче вота на недоверие за мен е начин да бъде осуетена тази промяна. Тази вечер гости са ми двама лекари, които и в административната част, и като лекари са се доказали. Доктор Паздеров, който е ръководител на Регионална здравна инспекция Бургас, и доктор Мирачиски, който е ръководител на многопрофилната болница в Бургас. Добър вечер! Добър вечер! Добър вечер на вашите зрители! Представите и след това ще продължим с предаването. Така, доктор Паздяров, няколко думи за зрителите да се представите, защото като говорят и като задават въпроси, да знаят на кого задават въпросите. Добър вечер на всички. Аз съм доктор Георги Паздяров и съм директор на Регионална здравна инспекция Бургас. Така. Тук съм, за да участвам в разговорите, свързани с алтернативите за здравеопазването. Това е тема, която вълнува всички, и с право. Благодаря. Така, доктор Мирачевски, вече няколко пъти сме успявали да отговаряме на зрителите. Той се чувства вътрешен в студиото. Така, свикнал съм да идвам тук във вашето студио, за което пак ви благодаря за поканата. Аз съм изпълнителен директор на Университетската многопрофилна болница за активно лечение в Бургас. Тя е една от 29-те областни болници в България. Бих казал, може би, втората или третата по големина. Нашата болница е една от великата болници, които са с огромно значение за националната сигурност и е част от така наречения гръбнак на здравеопазването в Република България. Значи, здравната система, драги зрители,
по принцип сме говорили, се нуждае от това да има промяна в стратегията като цяло. И за да получим ние една истинска стратегия, трябва да имаме стратегия здравна на всяко населено место, дори в най-малкото селце. Там да бъдат определени, да бъдат констатирани предхроничните състояния и хроничните заболявания, на база което да се определят необходимите лекари, които да ги лекуват. На база тази селска стратегия и обединените селски стратегии дават възможност да се направи общинска здравна стратегия. Оттам конкретизираме какви заболявания има, какви заболявания предстоят от тези предхронични състояния, да се определят необходимостта от лекари, необходимостта от спешни помощи и отдалечеността им от тях, необходимостта за ранна диагностика и ранно откриване на заболяванията. И ако вие в момента срещнете хемодиализно болен, срещнете тежко хронично болен, въпросът е да си зададем въпроса, защо сме допуснали? Къде е била нашата ранна диагностика? Ранното откриване на тези заболявания, да го държим далече от хемодиализата, да го държим далече от тежките заболявания. Затова министър Ананиев предложи два модела на обществено обсъждане. Всички да се включат, да се търси консенсус и по тези точки, по които се намери консенсуса, да се започне промяната. Здравеопазването не може да бъде приоритет само и единствено на Министерството на здравето. Той е на цялата държава, на правителството, на всеки от нас. Къде е участието, питам, на пациента в здравния процес? До този момент отговорността на пациента да стигне до тежко хронично състояние е също толкова голяма, колкото и на лекаря, и на него, и на този, който го е открил. Защото ранното лечение също трябва да участва активно пациент. Къде е ролята на Министерство на образованието в този процес? За да може да имаме здравна просвета, да формираме здравни навици при децата още в ранен стадий. Къде е ролята на общините? Защо стоят в момента и стоят и чакат процеса, т.е. стратегията да се приеме? Ами да участват активно в нейната промяна и в нейната индивидуализация на необходимостите, да участват активно в изграждането на предложените два модела и в предложения. Къде е ролята на Министерството на регионалното развитие, което в момента плаща за болниците, за отдалеченост, за да има болници и лекари на разполагаемост в отдалечените райони? Още по-нататък, ролята на Министерството на труда и социалната политика, което плаща тези тежки пенсии на вече инвалидизирани хора, а не може ли Министерството да се включи в тяхната тежка рехабилитация, в това, че да им подобрим здравния статус, в това да намалим болничните, а не да ги плащаме всеки болничен, занесат му 20 дни болничен, отишъл да си върви ракийката и ние му плащаме болничните. Няма ясна, стабилна стратегия, която да участва цялото общество. Необходимо е всички да се включат, не да разчитат само на усилията на Министерство на здравето и да стоят като критикари отстрани и да само да критикуват. Дайте предложение. Отворена система. Много пъти заяви и Министерството, и аз участвах в кръглата маса, в което ясно казахме, сега е момента да се дадат предложения. Сега е момента, ако трябва да се формира трети модел. Не е казано, че първи или втори трябва да бъде, въпреки че втория модел е много добър. Затова, в общи линии, като резюме направих на разговора, да тръгнем в тази посока. Откъде почваме сега? Доктор Пъздяров, да. С няколко думички, вие да маркирате, така ваше изложение да направите, на база това, което казах, на база това, което се случи в парламента в последната седмица. Да. Ами, аз ще започна първо с това. Не се искаше да оттекчавам зрителите с определението на Световната здравна организация, що е здраве. Тъй като защо не? Битува един рефлекс, че възприемаме здравето или
здравеопазването само при отсъствието на здраве, т.е. когато имаме болест. Да. А това е само един от компонентите на здравето. Здравето е отговорност преди всичко на държавата, на институциите и на пациентите. Т.е. здравето е отговорност на цялото общество. Здравеопазната система и лечебната мрежа се организират от изпълнителната власт и те трябва да бъдат резултат на консенсус. Консенсус, който е постигнат в обществото, защото това е един от основополагащите стълбове на всяка цивилизована държава. Три са основните стълбове на всяка цивилизована държава. Единият е просветата, другият е отбраната и националната сигурност и третият е здравеопазването. Ако за този стълб и модела, по който ще работи, ние нямаме право на дебат, от тук нататък сме изправени пред заплахата да наистина това е един многопластов и много тънък лед. Като отговорност на пациента искам да кажа нещо друго, защото пациентите в момента са недоволни от тази система. Недоволни са и лекарите. Недоволна е финансиращата институция. Никой няма всичките да говори. И те всичките имат право, да. И пациентите имат право. Защото за човешката болка, за човешкото страдание аршин няма. Който вади аршин да ги мери, ще сгреши. Абсолютно са прави пациентите, прави са и лекарите. Обаче, доктор Пазеров, това, което ми направи много силно впечатление в пленарна зала, когато ставаше въпрос и изказванията, ние сме говорили многократно за всички тези проблеми и сме ги сервирали на обществото и преди изборите, и след изборите. Министър Ананиев направиха анализ министерството и той лично го поднесе на всички за проблемите в здравеопазването и едно към едно това, което си говориме, ние сме си го казали. И за липса на ранна диагностика, и за липса на продължително лечение след тежките заболявания, и за проблемите вътре в сектора, и за всички проблеми. Да, така е. Това, което министъра формира като проблеми, за същото нещо БСП иска вот на недоверие. Значи, от една страна ние предлагаме альтернатива на сегашния модел да се промени системата и казваме, системата не работи добре. За същото нещо БСП казва, след като не работи добре, искаме вот на недоверие. Тоест, разбирате ли, едните се опитват да правят нещата да се случат, а другите да тупат топката и да останем в същото положение. Каквото е сега? Недоволни от системата. Да, така е. Само ще си позволя да коментирам, че забележките към организацията на здравеопазването, към здравеопазната система и лечебната мрежа в страната, всъщност съществуват, може би, на 3 или 4 слайда на програмите, нали, вариантите, които излага министъра. Да. Всичко това, което нали, чухме като обвинение, всъщност той коментира дълго и пространно като проблеми съществуващи и той точно това иска да промени. Но нека да не се лъжим за нещо друго. Навсякъде здравеопазването по целия свят, всички системи да. Имат проблеми. Няма държава, в която ако попитате населението, ще бъде 100% доволно. Така. И това е, което, например, една Америка, която в продължение на 3-4 мандата и двата мандата на Обама се опитваха да въведат здравноосигурителен модел, тъй като имат над 40 милиона неосигурени, се провали и не успя. Тоест това е изключително трудна мисия. Не е ли трудна мисия и проблеми има навсякъде. Да. Но това не означава, че това, което се случва в момента, и то точно това е алтернативата. Тоест, това трябва да бъде подложено на дебат, трябва наистина да се постигне консенсус, защото здравеопазването, абсолютно сте прав, че не е само на една партия. Това е проблем и проблемите в здравеопазването имат само политическо решение. Но една политическа сила всъщност поема отговорността, но всичко, което се случва в здравеопазването, трябва да е в резултат на широк консенсус. Така е. И в тая връзка, ако ние в момента имаме едно министерство, което обаче поради и една здравна каса, които поради
вече влошеното състояние на съответните пациенти лекуваме с болестта. Де-факто ние болесто лекуваме към момента. Сектора, частта, здраве, опазване до този момент стои недофинансирано, стои недоразработено, стои не в основата на целия процес. Точно това в момента се предлага с тези два модела. Да се насочат средства към здраве опазване, да опазваме здравето още в детско здравеопазване, ученическо здравеопазване, след това при възрастните хора. Много пъти професор Цветан Димитров е казвал и в студиото на Първото благо го е казвал, че старостта е болест. Ние имаме 2 милиона и 200 хиляди пенсионери. За тях също трябва да мислим като потенциално хронично болни. Тяхната система в момента е силно нарушена и те са най-податливи на тези заболявания. И следователно, това искаме да променим сега. За това са тези два модела. Вместо да се получи едно подкрепа, поощрение, се атакува с вот на недоверие и тази система явно някой иска да не я промени. Това няма да се позволи, разбира се, но няколко така думички, доктор Мирачийски, в степента на здраве опазване и в степента на следболнично лечение, в доболнично лечение и следболнично лечение, е нещо, което искам да задам като въпрос, въпреки че вие сте ръководител на многопрофилната болница в Бургас и основно се занимавате с болестолекуването, разбира се. Как е вашата визия? Какво вие смятате, че е най-правилно да се направи? Вижте, вие нахвърлихте заедно с доктор Пъздеров, така клъвнахте от много неща в тематиката, която днес ще говорим, и много ми харесва, че задавате въпроса по този начин. В България имаме Министерство на здравеопазването, но никой не говори точно за здравеопазване. До този момент навсякъде говорим колко не стигат лекарства, как не стига апаратурата, колко заплатите на лекарите, на сестрите, дали са добри болниците, дали не са добри болниците, как се чувства пациента в болницата, колко е излекуван, колко не е излекуван. Но все говорим за това, което и вие спомняхте. За лечение, за ефекта от лечението. А ние трябва да тръгнем на тема здравеопазване. Какво значи темата здравеопазване? Темата здравеопазване има две основни положения. Едното е профилактика, а другото е здравна култура на народа. И навици. Какво здравна? Значи? Здравната култура определя навиците. Да. Какво значи здравна култура? Здравна култура означава още от най-ранна възраст в семейството да учим нашите деца как да пазят своето здраве. По-късно в детската градина, в училищата, да ги учим как да го пазят. Още по-късно, когато те навлязат по-широко в обществото, да ги учим как да могат да профилактират себе си. В следващия момент, лекарите, тези, които се грижат по-късния етап за пациентите си, да могат да извършват профилактика. Но извършването на профилактиката е двустранен акт. Защо? Защото за да има профилактика, освен лекаря, който трябва да я направи, трябва да има и желаещо лице, желаещ пациент, желаещ човек, който да дойде и да изяви своето желание за профилактика. Какво се случва в нашето общество? И назад във времето. Тъй като, аз смея да го твърдя, с риск да ми се разсърдят много хора, нашата здравна култура, здравната култура на българина е малко по-ниска. По тая причина ние не си обръщаме внимание, включая и аз, включая и лекарите, ние не си обръщаме внимание на своето здраве. Имаме много вредни навици. Съответно, от друга страна, обичаме много да се самолекуваме. Отиваме в аптеката, купуваме се лекарства, самолекуваме се, като си мислим, че ще ни мине. От трета страна, неглижираме тези профилактични прегледи, които са задължителни, защото какво? Защо да ходя на джипето си да ме преглежда, като се чувствам здрав. Да, но това е здравеопазването. Оттам нататък, вече когато дойде фаталния момент човек да се разболее, не дай си Боже да хронифицира това заболяване, не дай си Боже след това и да се получи инвалидизиране, вече път е свършил, каруцата се е обърнала. И в контекста на това, искам да кажа, че сега в момента, вие споменахте в началото, има две актуални теми, които вървят
в момента в нашето общество, в днешния ден, в тези дни, в сферата на здравеопазването. Тези две актуални теми, едното е моделите на здравеопазване, предложени от министър Ананиев, които са на широк дебат. Той имаше среща и с нашето сдружение на областните болници, имал и среща и с пациентски организации, имал и среща и с всички сдружения на общински, на университетски болници по-отделно, с лекарския съюз. Отделно това беше тази кръгла маса. Министъра. Много идея. Отделно тази кръгла маса, където присъстваше. И смея да кажа, че този министерски съвет, това правителство, което е сега в момента, е първото, което посмя да говори за промяна на моделите на здравеопазване в България. За промяна на сегашния модел. Първото, което каза, да, сегашния модел не е работещ и има алтернатива. Защото предните правителства, ако говориха, че модела не е работещ, трябва да се промени, но никой не посмя да предложи нещо. И не дай се Боже някой да предложи промяната, ще каже, той ли бе? Ама защото аз не съм го измислил, аз не съм го направил. От съм една страна, от друга страна, всяка една промяна в здравеопазването ще доведе до засягане на нечии интереси. И се иска смелост. На нечии интереси. Смелост се иска, че да го стартираш това нещо. Смелост, да. Защото тук в здравеопазването не говорим само за България. В цял свят е така. Включая и в Америка. Погледнете и големите развити европейски държави. В здравеопазването се въртят много пари. Има много интереси, да. които са се свързали там. Има много лобита, които искат закона да не се пипа и да не се променя, за да може те това, което са постигнали, да взимат от обществения ресурс, да могат да продължат да го взимат. И аз казвам, изказвам една благодарност, но и една похвала към това правителство, към това Министерство на здравеопазването, защото те посмяха да направят нещо. Обаче, от тук много хубаво това, което казвате, обаче, вие при толкова много ресурс, смятате ли, че ще успее една промяна, ако няма широко обществена подкрепа? Ако няма подкрепата и на целия Министерски съвет? Защото ако оставим само Министерството да се мъчи да направи, няма как да я направи. Господин Колев, не напразно подсказвам за парите в здравеопазване и просвета, дето вие казвате за култура, трябва да ги има в Министерството на образованието. Така е. Но господин Колев, вижте, нещата са много широки. Ние говорим за подкрепа от цялото общество. Трудно е да има подкрепа от цялото общество, 100%. Такава подкрепа имаше само при комунизма, където ставаше на сила. Но, да има, но да, трябва да има консенсус. Да, точно да, така. Да, трябва да има един консенсус. От друга страна, всеки трябва да даде своето мнение, защото мнението на всеки може да носи зранце и истина, която да подпомогне да се изгради един модел, който да е действащ, а не след 15 години да кажем пак какво направихме, вижте, пак не действа. От друга страна, да, здравеопазването е жива система. Тая система постоянно се променя, постоянно си измислят нови лекарства, нова апаратура, откриват се нови болести, да. Говорим за молекулярна медицина. Така че да, и това е така, нали, че тя е жива и иска някаква промяна. Но всичко се става с времето. Но ние сега говорим за моделите и аз, както казах, днешния ден има две актуални теми. Едната е моделите, които са предложени от министър Ананиев и неговия екип, а другата тема е вота на недоверие, който в момента тече в Народното събрание. От една страна има предложение за промяна, от другата страна... Ако сме честни, всеки има право да поиска вот на недоверие. Би трябвало да е така. Ние живеем в едно демократично общество. Така че всеки има право да поиска. И се надявам дебатите, които вървят в Народното събрание и вие като участник там, като депутат, се надявам така да бъдат тези дебати, за да може да чуе българина, българския гражданин, кое е хубаво и кое е лошо, за да може сам да си направи извода. Но... Защото аз, като един гражданин, да не кажа като лекар или като ръководител на болница, като един гражданин, имам едно съмнение така. Този вот, защо точно в този момент дойде? Защо в момента, когато се говори широко в пространство за промяна на здравеопазването и изведнъж се появи този вот? Естествено, защото не иска да се направи промяна. Дали интерес точно така? Дали не обслужва определени лобита? Дали това не е някакъв момент на лобизъм? А от друга страна, да кажем, добре, вот на недоверие за
политиката в здравеопазването. Та какво му е лошо на политиката? Предлагат се нови модели, които са на широко обсъждане. За първи път горе-долу, горе-долу над лимитните средства се намаляха така, има едно правилно и честно разпределение по болниците, да, на парите, които определя здравната каса. Бих казал, че здравеопазването в България има успехи към момента. Има успехи към момента. Има успехи и с трансплантациите. Да. Има успехи и с лечението на тежките болести. Има успехи. И отделно на това, ние сега казваме вот на недоверие. Да, добре. Една от темите, които коментираха за вота на недоверие, това е за трансплантациите, че били България в момента. Записал съм го като точка. После смятам да звъним на замминистър Бойко Пенков за донорството конкретно и за трансплантациите. Ще поговорим за това. Запазете си го като тема. Това е много важен момент. Сега, дайте да сочим усилията си към самия вот на недоверие и след това ще се опитаме да се свържим с министър Ананиев, да му зададеме въпроса какво е предприело Министерството в момента и по двата модела, и докъде са стигнали в момента конкурсите, които трябваше да стартират, и електронното здравеопазване, и спешната помощ. Прекалено много инициативи започна наведнъж и за това моето мнение е, че трябва да се огласи това, което се прави, за да може обществото да знае, че в момента не се спи. Този модел се опитваме да го променим. Опитваме се да направим така, че да се получи качествено здравеопазване. Опитваме се, когато отидете при джипитата, да не ви казват, няма повече направления. Още в началото на процеса на търсене на съответния болестен процес. И така нататък, и така нататък. Така, сега, един въпрос, който така към вас... Позволите в допълнение на това, което каза доктор. Да, слушам. Кажете. Това, което каза доктор Мирачийски, абсолютно прав е. И точно за това, защото е подложено на широко обсъждане, обсъждане има, когато има някакви тези на среща. Тоест, когато има отказ, когато има отрицание, отрицание не може да го подложиш на обсъждане. Тоест, някой казва, това не ми харесва, това... Добре. Добре, тогава какво предлагаш? Значи, едно добро намерение... Той казва така, имам два модела. На мене ми хареса повече втория. Да. Така. Ако някой предложи трети, аз ще съм първият, който ще се съглася. Да. Точно това е големия консенсус, който искаме да постигнем. И тя много хубаво каза доктор Дариткова, че е хубаво да правим политика в здравеопазването, да, а не политика от здравеопазването. Спирам до тук с коментарите. Да. Сега, предлагам да се опитаме да се свържим с министъра на здравеопазването, да видим какви са важните проекти, които изпълнява Министерството на здравеопазването и етапа на изпълнение, защото по-добре той да го обясни, за да чуем зрителите и евентуално, ако има нещо, което да спорим и после да задаваме въпроси, да бъде по тази тема. Така, а през това време, само докато се свържим, доктор Мирачийски, само да допълните доктор Паздеров в тая връзка за вот за намерение. Ние имаме добро намерение, правителството има добро намерение, Министерството на здравеопазването има добро намерение, за да се промени системата, която никой не е доволен, и се предлага не един модел, а два модела, върху които можеш да стъпиш, и ако нямаш своя визия, каквато БСП нямат, дайте върху тези два модела, дайте си ваше предложение, които биха могли да бъдат полезни. А на тази база вот на недоверие. Добре. Вижте, господин Колев, аз не знам дали БСП нямат тяхна визия. Може би имат и може би ще изкарат и те някакъв модел, който да е действащ, нали, да е работещ. Но въпросът е, че до този момент не се е случило и това е първото правителство, което предлага такива модели, които да са на широк дебат и от които в крайна сметка да се избистри истината. Опитвам се да се свържа. Вие през това време продължете вашия... И нека да ни казваме, че сегашния модел, сегашната система, сегашната здравеопазна система и организацията на лечебното здравеопазване е толкова черно. Тоест, има проблеми, които могат да бъдат разрешени чрез новите модели. Добър вечер! Ало! Да? Добър вечер! Министър Ананиев ли е? Да, на телефона. Здравейте, господин министър. Георги Колев съм, предаването Алтернативи по телевизия СКАТ. Тази вечер обсъждаме
една тема, дали има алтернатива сегашния модел на здравеопазване. Вие предложихте два варианта и обаче темата този път и въпросът ми към вас не е за двата варианта, защото вие много добре ги формулирахте по време на кръглата маса, а въпросът ми е какви важни проекти изпълнява Министерство на здравето и на какъв етап от изпълнението са тези проекти, защото това иска да чуе обществото. Докъде стигнеме с спешната помощ, докъде стигнеме с електронно здравеопазване? Добър вечер, господин Колев, на вас. Добър вечер. Вашите гости и разбира се на вашите зрители. Искам, понеже наблюдавам от самото начало предаването, специално да ви поздравя вас и доктор Пъздеров и доктор Мирчийски за анализа, който направиха в първите минути на предаването. Това е наистина една честна и достойна позиция. Безспорно, Министерството на здравеопазването е главни инициатор на всичките промени, но вие добре обрисувахте останалите министерства, които трябва да участват, и всички заинтересовани други институции, които също бяха посочени в тяхните изказвания. Ние наистина трябва да разчитаме на енергията и на експертизата на всички заинтересовани страни, и когато говорим за здравеопазване, наистина да разбираме здравеопазване, а не както споменахте за болестно лекуване. Тоест трябва да засилим ролята на профилактиката и превенцията, за да може българските граждани да не изпадат в такива тежки ситуации. Понеже стана въпрос как продължава и работата по отношение на промените в здравеопазването, аз имах възможност на така наречения вот на недоверие да кажа, че ние не сме спряли. Работата продължава в работните групи. До 26 ноември те трябва да представят своите предложения или да подобрим един от двата модела, или, както и вие споменахте, може да възникне и трети модел, за който хората да се консолидират. Така или иначе обаче трябва да вървим напред заедно, да постигнем висока степен на съгласуваност, за да може да вървим към изпълнителната и законодателната власт. Сега, ако считате, че мога да кажа по няколко думи за важните за Министерство на здравеопазването проекти, наистина Министерство на здравеопазването изпълнява няколко проекта, които ще имат важна роля за повишаване на ефективността на управлението, оптимизирането на системата, функционирането и на контролната дейност в системата на здравеопазването. Както и вие споменахте, ще започна с първия проект. Това е подкрепа за развитието на системата за спешната медицинска помощ. Той се реализира в рамките на приоритетна ос 4 регионална здравна инфраструктура на оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година, по която конкретен бенефициент е, разбира се, Министерството на здравеопазването. Какво сме изпълнили до този момент? През месец март 2018 година е открита обществена поръчка за доставка на 400 броя медицински превозни средства, разбира се, линейки, с необходимото оборудване. Обществената поръчка е разделена на 4 обособени позиции. Първата е линейка за спешна медицинска помощ тип Б, линейка, конструирана и оборудвана за превоз, първоначално лечение и мониторинг наблюдение на пациента. Това са 185 броя линейки. По обособена позиция 2, линейка за спешна медицинска помощ тип Б с повишена проходимост. Това е линейка, конструирана и оборудвана за превоз, първоначално лечение и мониторинг наблюдаване на пациенти. Това са 42 броя линейки. По третата позиция, линейка за спешна медицинска помощ тип Б с задвижване 4x4 с 78 броя линейки. И по последната позиция, линейка за интензивни медицински грижи тип С, това е линейка, конструирана за оборудване на превоз, интензивно лечение и мониторинг, 95 броя. Тоест, тези в момента, до този момент, проблемни моторни превозни средства, които са били крайно необходими, сега се надяваме най-после да влезат в действие. Напълно сте прав. Това са линейки, които ние ще ги предоставим на 237 точки на територията на страната, и те в голяма степен ще подпомогнат преструктурирането на болничната, а пък и не само на болничната помощ в страната.
Първоначалният срок за подаване на офертите беше до 24 април 2018 година. Обществената поръчка е забавена, тъй като срещу нея бяха подадени 3 жалби, които не бяха уважени от Комисията за защита на конкуренцията и Върховния административен съд. В резултат на обжалването, крайният срок за подаване на офертите бе удължен до 10 август 2018 година. В процедурата на обществената поръчка са подадени оферти само за 2 обособени позиции. Това съм го говорил и в парламента, и в Комисията по здравеопазване. Това е по обособена позиция 1, линейка за спешна медицинска помощ тип Б. И по четвъртата обособена позиция, линейка за интензивни медицински грижи тип С. Процедурата по тези 2 обособени позиции приключи в началото на месец октомври, като в момента предстои да бъдат сключени договори за тези позиции. Договорите ще бъдат за доставка на 280 линейки с обща стойност в размер на 38 милиона и 300 хиляди лева с ДДС. До края на годината следва да бъде извършена първата доставка на линейки за спешната медицинска помощ тип Б и едни линейки за интензивната медицинска грижа тип С. Позициите, по които няма подадени оферти, отнасящи се за закупуване на линейки с повишена проходимост и линейки с задвижване 4x4, са обявени отново. И тук не се прави, когато ни критикуват, че се забавя. Ние веднага обявихме наново на тази търгова процедура в началото на месец октомври. На 20 ноември 2018 година предстои да бъде отворен да бъдат отворени подадените оферти за тези обособени позиции. Но тук не става въпрос само за линейки. Подготвена и до края на месец октомври 2018 година предстои да бъде обявена обществена поръчка с предмет за купуване на медицинско оборудване и медицинска апаратура в изпълнение на проекта за развитие на системата за спешна медицинска помощ, по която ще бъдат закупени медицинска апаратура и медицинско оборудване за нуждите на всички центрове за спешна медицинска помощ в страната и техните филиали, както и за нуждите на 34 спешни отделения към областните многопрофилни болници в страната. Прогнозната стойност на поръчката е 18 милиона 354 хиляди лева. Да, разбрах вече, че в системата на спешната помощ текучеството е спряло и има даже и желание за постъпване на работа, сериозно желание. Това е абсолютно вярно. Вие знаете, че ние изпълняваме една средна програма, с която всяка година увеличаваме възнаграждението на хората, които работят в тези спешни центрове. Само да ви прекъсна за малко, нека зрителите да уточним една малка подробност. Преди 2 години, драги зрители, тук сме говорили какви проблеми има спешната помощ и как напущаха лекарите, напущаха медицинския персонал. Вече това текучество го няма. Това е едно сериозно постижение, за което се работи вече 2 години. Да, да, господин министър, продължете нататък. Може би да завърша и с другата част от този проект. Финализира се и обществената поръчка за закупуване на технологично обзавеждане в изпълнение на проекта, по която ще бъде закупено офис обзавеждане и оборудване, както и компютри, принтери и многофункционални устройства за нуждите на всички центрове за спешна медицинска помощ в страната и техните филиали. И тук стойността не е никак малка, 2 милиона 353 хиляди лева или заедно с ДДС 2 милиона и 824 хиляди лева. След окончателното съгласуване на изготвените инвестиционни проекти предстои да бъдат стартирани обществените поръчки за извършване на строително-монтажни работи за нуждите на спешното отделение в болниците, центровете за спешна медицинска помощ и техните филиали. Вие знаете, че в сряда правителството одобри и даде право на ръководителя на оперативна програма Региони в растеж да сключи договор с Министерството на здравеопазването за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ в размер на 163 милиона лева. Това е проектът, за който разказват до този момент. В петък аз подписах този административен договор. Надявам се в съботния или днешния ден, или най-късно утре, и управляващия орган
да одобри този договор, с което вече не може, т.е. не може да се спре този проект, даден е зелена улица за неговото изпълнение. Т.е. нека зрителите да знаят, че в рамките на година ще има стартирали вече строителства, оборудвания на спешни центрове и се надяваме в двугодишен период от време да имаме една модерна база, в която да бързо и от която бързо да пристигат спешна помощ за нуждите на хората. Така ли да разбирам? Така го разбирайте. Моето голямо желание е този проект да приключи до влизането на новия модел на здравеопазването в България. Има три проекта, които са изключително важни, свързани с преструктурирането и оптимизирането на системата. Единият е този, за който говорих до сега, за спешната медицинска помощ. Другият е до изграждането на националната здравна информационна система. Това, за което говорим, е за електронното здравеопазване и не само то, разбира се. И отделно е за работата на централния орган за покупка в сектор здравеопазване. Това е централизираната платформа за провеждане на обществени поръчки на лекарствените продукти, а малко по-късно и на медицинските изделия. Тези три проекта трябва да станат готови и изпълнени с старта на новия здравноосигурителен момент, защото те осигуряват неговото ефективно прилагане и неговото реално изпълнение. Това е свързано и с управлението на системата, и с администрирането на системата, и с повишаване ефективността на разходването на средствата, и с повишаване контрола в здравеопазването. Благодаря, господин министър. Ако имаме по-интересен въпрос по време на предаването, можем да ви звъним, нали? Аз съм на линия. Благодаря ви. Да разкажа и за Националната здравна информационна система, докъде сме стигнали. Ако имате сега готовност, споделете го. Моля? Ако имате готовност сега, споделете го. Ами ще ви разкажа с няколко думи. През месец октомври 2018 година е обявена обществена поръчка за възлагане на следните три дейности, включени в проекта. Разработка и доработка на необходимите регистри за изпълнение на Националната здравна информационна система, разработване на подсистемата за електронни административни услуги и изграждане на здравно информационен портал. Прогнозната стойност на обществената поръчка за тези три дейности е близо 2 милиона и половина, а с ДДС близо 3 милиона. След окончателно съгласуване с Държавната агенция електронно управление, в рамките на следващата седмица предстои да бъде обявена обществена поръчка за разработване и въвеждане, внедряване на национални номенклатури, здравно-информационни стандарти, идентификация, автентификация и базова функционалност на ядрото на Националната здравно-информационна система. Обществената поръчка обхваща 4 дейности, включени в проекта, както следва. Разработване и въвеждане на национални номенклатури, задължителни за използване в сектора на здравеопазването по отношение на медицинската информация и обмени в реално време. Разработване и въвеждане на национални здравно-информационни стандарти за обмен на медицински данни в реално време. Разработване и внедряване на базова функционалност на ядрото на системата. Подсистема за идентификация и автентификация. Прогнозната стойност на обществената поръчка е близо 2 милиона лева, с ДДС 2 милиона 360. Заедно с обществената поръчка за разработване и внедряване на ядрото на Националната здравна информационна система ще бъде обявена и обществената поръчка за възлагане на още две от дейностите от проекта. Изграждане на единно национално електронно медицинско досие, електронен здравен запис, изграждане на подсистема за електронна рецепта и електронно направление. Прогнозната стойност на обществената поръчка е 1 631 000 или с ДДС е близо 2 милиона лева. Ето това е електронното здравеопазване, което всъщност всички ние очакваме от толкова дълго време и то трябва да бъде готово до старта на новия здравноосигурителен модел. До този момент, господин министър, вече няколко правителства, няколко министри се опитваха да стартират електронното здравеопазване. Вече вие сте го стартирали, поръчките в момента се пущат или са пуснати.
и зрителите, които имат възможност да участват, да участват в конкурсите. Благодаря много. До следващия път. Аз също благодаря. Оставам на линия. Благодаря ви. Значи, драги зрители, говорим за това, за демонополизация на касата, която всички искаме. Е, вече се прави. Два модела се предлагат. Говорим за електронно здравеопазване. Е, вече е факт. Поръчките са стартирали. Пред вас вие виждате, няма скрито покрито. Открито поръчките са пуснати, който има възможност, капацитет да участва и да се включи в тези електронни поръчки. Ето, виждате, даже за линейките има позиции, за които няма кандидатстване. Наново са пуснати, за да може бързо спешната помощ да стъпи до най-малките отдалечени места. Тоест, правят се нещата да се случат. И кой иска вот на недоверие за това, че се случват нещата, и кой няма идея какво да направи от тук нататък, а след като той няма идея, смята, че и не се работи, и не се прави, и не трябва да се прави. Но най-важният въпрос, както каза доктор Мирачийски, интереса. Значи някой има интерес, доктор Мирачийски, да не се случват нещата, да се останат на старото положение, от което системата никой не е доволен, и ако останат така, те ще имат ползата да клатят правителството. Така ли? Значи, простичко помислено, така изглежда. Сега, дали е точно така, аз ви казах, това ще проличи от вашите дебати в Народното събрание. Защо? Защото когато тези, които искат вота на недоверие, имат основни мотиви, важни мотиви, имат аргументи, те ще се проличат в Народното събрание. Голям смях беше в Народното събрание. Когато нямат аргументи, голям смях беше в Народното събрание, защото излизат депутатите от БСП и започват да говорят. Ние това искаме промяна, ние това искаме да се промени, това искаме да... Това са същите промени, които и ние искаме. И излезе министър Ананиев и казва: ами господа, това, което вие искате, ние, ето, той лично го е написал като анализ на болестите в здравната система и предлага лекуване на здравната система с два модела. И това лечение в момента, част от пациентите от БСП решават да протестират, че не искат да бъдат излекувани. Защо така? Е, надали ли казват, че не искат да бъдат излекувани? По-скоро въпросът е как върват някакси праволинейно. Интересен е момент, аз затова ви казах, че това са двете актуални теми на днешния ден. Едното е моделите, другото е вътрешни доверие. Едните, както казваше транспортния министър, едните имат интерес да карат влака и той да върви, другите имат интерес да дръпнат ръчната спирачка и той да не върви. Така ли е? Ами, аз много се зарадвах на факта, че е дадена зелена светлина. Много внимателно слушах министъра на региони в растеж, да, в частта спешна медицинска помощ. Това, което в Бургас се подготвя, всъщност е ремонт и оборудване на 11 филиала, като 7 от тях са изграждани дено, т.е. ще бъдат изградени напълно нови филиали на Центъра за спешна медицинска помощ. Много, много успешно и много навреме е това закупуването и обновяването на автопарка, защото автомобилите на спешна помощ са над 1 милион километра. Нека зрителите да разберат. Значи, да, говорим първо подмяна на техниката на много, да, от местата. Да. Второ, преоборудване на, да, тези спешни филиали. Това е изключително филиали. Важно. След това, строителство и оборудване и на, да, нови такива, които липсват. Само в Бургаска област са 7 нови, чисто нови филиали. Това е прословутия златен, да, час или прословутите 4 златни часа, да, при инсултно болните и златния час при инфарктно болните. Така ли да говорим? И това, ако не касае пациентите, здраве му кажи. И не, това ще прави по мен. Да, през последните 2 години какво се случи и с болниците, и с тяхните задължения. Всъщност, по-скоро доктор Мирачийски трябваше да го спомене това нещо, но ще ме извиняваш, доктор Мирачийски. Мисля, че дълговете на болниците бяха стопени с 13% за последната година и половина-две. Да, не, ама това не е станало с някой да ни е дал пари. А това не, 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 точно за това. Значи, благодарение на труда, значи, на колегите в отделението, значи, и на това, че пътува. Организация, контрол и всичко това, което беше създадено. И се възвърна доверието, да, в пациенти. Все повече пациенти търсят болници. И, да, и всъщност модела, който... двата модела, които предлага министър Ананиев, са
Не толкова заради, заради сега съществуващия модел или колко черен бил той. Не, имаме изключително достъпно здравеопазване. Имаме най-достъпното здравеопазване в Европа, едно от най-достъпните здравеопазване в света. И то на сравнително ниска цена, в интерес на истината. И, и тази недофинансираност е израза на всички сметки, които съществуват тук в проектите, в слот анализите, които са направени. Значи самоучастието, т.е. тази здравна система, сега съществуваща, е следствие на, на 4,3 милиарда здравноосигурителни вноски и на 3 милиарда и половина плащания от самите пациенти. Ето точно тук иска да промени министър Ананиев с тези проекти. Тоест, тези плащания 3 милиарда и половина да, да бъдат намалени и да не са в тежест на самите пациенти. Като 2,7 милиарда от тях са само за лекарства. А ти това искат пациентите. Да. Пациента иска да се изсветли сумите, които плащат, за да знаят хората къде е необходимо. Няма да бъде всичкото безплатно, да го знаеме. Няма какво да се заблуждаваме. Обаче, обаче той иска да знае, когато плаща, че е регламентирано, че е законно, че е изсветляно. А в случай, ако имаме едни застрахователи, които да покриват тези нужди и голяма част от средствата да бъдат, а не, в някои случаи изцяло ще бъдат покрити, пациента ще бъде доволен. Обаче, това е едната страна на, на нещата на системата. Втората е демонополизация на касата. И в един и в другия случай става тази демонополизация. И тогава имаме конкуренция. Да. Тази конкуренция, драги зрители, ще даде по-добро качество, ще даде по-добър контрол, ще даде три субекта да бъдат контролери на системата. Най-важното, пациента влиза като контролер на системата. Влизат застрахователите като контролери на системата. И самата здравна каса да бъде контролер на, на системата. Така ли? Вижте, когато, да, когато контрол може да се извършва от този, който има личен интерес. Абсолютно. Значи не можем ние да разчитаме, че контрол ще бъде извършван от даден администратор, който е на някаква заплата и винаги може да бъде по някакъв начин заинтересован, дали ще го извърши по правилния начин или не. Значи когато ти бръкнат в джоба, ти почваш да извършваш контрол. И това, което предлага министър Ананиев с така наречения втори модел, според мен е най-хубавото и най-правилно нещо. Защо? Защото тези пари, които се отделят от всеки, ще бъдат отделени за здравна застраховка или здравна осигуровка. Ако те са лични, той знае човека, че това е негова сметка. Да. Знае какво се насъбира там в тези пари. Тези пари, когато се изядат от тая застраховка, от, от, от това нещо, той ги губи и повече няма може да ги ползва и ще трябва да си плаща от джоба по-нататък. Да. Той винаги ще извършва един много сериозен контрол. От друга страна пък, застрахователите, които оперират с тези пари, ми те нямат интерес да ги дадат те и така. Така е. Нали? Те ще следят за тези пари, защото те могат да ги развиват и да ги умножават. Така че нещата вървят само, само към, към, към добри идеи, които могат да се приложат и които ще доведат само до ползи. Гледам въпросите, които зрителите тук са написали и пишат. Значи, единия въпрос е добрия контрол в системата, за да може, както казваме, това изтичане там, където го има, да спре. Чрез въвеждането на два нови субекта за контрол, особено пациента, който трябва да бъде основния контролер на системата, е прекрасен въпрос. Вторият проблем беше и вторият проблем е ранното диагностициране. В момента проблем на системата е късното диагностициране, вече в болестен процес влезло, тежи на системата, тежи на пътеката, тежи на здравната система и на, и на бюджета на всеки човек. Това е добър вариант, защото вече се говори час да се преразпределят средствата към личните лекари, да имат достатъчно средства, за да спре оплакването непрекъснато, че към средата на месеца са свършени направленията. Това е един от първите въпроси. Но тук имаме отговорността и на самия пациент, както казваме доктор Мерчиски. В Германия, ако не отидеш на контролни прегледи, ако ти не спазваш указанието на лекарите, ти дига здравна вноска. Тук, драги зрители, трябва да се обърнем и да знаете и вие, че контрола трябва да бъде направен на системата от вас, но и системата от вас ще изисква вие да бъдете отговорни към своето здраве
и да бъдете отговорни към обществото, не да го натоварите с тежка болест, след това да ви лекува, и отговорност и към вашето семейство да ви лекува после тежката болест. Затова тук трябва да предложим варианта, в който да бъде санкциониран този пациент, който неглижира своята профилактика и после натоварва обществото. Още един момент върват тук обаче. Повечето въпроси са за доболничното лечение и следболничното лечение. Да. Защото явно в болничното лечение, колкото и да имаме спорове и проблеми, ние имаме прекрасни лекари, прекрасни медицински сестри и резултатите там са добри. Обаче оплакванията са, че след като вече е лекуван, след хирургии, тук виждам, след травматологии, след кардиологични състояния, след инсултни състояния, пациентът е хвърлен да се лекува у дома. Тоест, пътеката къса и се къса връзката между вече острото лечение в многопрофилната болница и неговото долекуване и продължително лечение. Всички сме наясно, че тази пътека е недофинансирана, никой я не иска. Тя е с тежки ангажименти. Трябва да има кардиолози, двама невролози. И има предложение за разделяне на пътеката на две. Веднага след острото лечение да следва долекуване, което да бъде по дни. Някой ще го изправят на крака на първия ден след лечението, някой на втория, на петия. Който не може да бъде изправен, да влезе в продължително лечение, няколко дни до 20 дни, тези, които са в по-тежко състояние, и едва след това, като там върви вече и рехабилитация в продължителното лечение, и рехабилитацията да бъде вече завършващия етап. Така, има различни предложения за това как да се продължи лечението на пациента от болницата за активно лечение в самата болница за активно лечение и след самата болница за активно лечение. Доктор Мирчиски, пак от вас да започнем, защото... Вижте сега, много така малко логически ми звучи това за продължително лечение след определени заболявания. Значи, вижте, заболяване са заболяване, нали, като диагноза, една и съща диагноза при различни пациенти. Резултата не е един и същ. Да. Не е едно и също. Медицината не е математика. В медицината 2 и 2 не винаги прави 4. По-скоро е 4 и нещо, 5, 3, но никъде не е 4. Така че не можем да говорим за, ей така, някакси на ангро, за продължително лечение, за какво пациента трябва да се направи, как трябва да се направи. Представете си трябва пациента, да има, как значи, да му отговорим. Значи за долекуването, защото това е по-скоро долекуване, не продължително лечение. Долекуване, значи да говорим по-скоро за долекуване. Долекуването трябва да има точни и ясни критерии. Точни и ясни критерии при каква степен на увреждане, независимо какво е основното заболяване, защото един пациент с инсулт, с щупен таз, с инфаркт или с нещо друго, може да има едни и същи последствия, за които трябва да му се помага в това долекуване, за да се възстанови и да стане на ниво да се самообслужва. Защото ние пак не говорим за ниво да го излекуваме съвсем. Точно. Идеята е да може той самия да започне да се самообслужва, за да може оттам нататък в болничната помощ неговите джипите да го поемат и да го стабилизират съвсем. И заради това се връщам назад и казвам, трябва да има ясни критерии каква степен на увреждане има пациента. Тази степен на увреждане какво се изисква? Дали рехабилитация, дали нещо друго, дали просто наблюдение, нали, какво се изисква за тази степен? Оттам нататък, тази степен при всеки пациент е различна. Тя може при един да продължи 10 дена, при другия 20 или 30 дни. Значи, тук трябва да се определи не клинична пътека, а тук трябва да се определи вид клинична процедура, която да е 24-часова или 48-часова, която да включва в себе си помощта към този пациент. И вече когато този пациент отговори вече на критериите за самообслужване, тогава тази чудесно процедура да спре. Вървим към рекламите, драги зрители, и след това продължаваме от студиото.